Форум «Изкуство в изкуството» ще се проведе от 12 до 14 януари в Кюстендил. Проявата е организирана от кюстендилският цирков артист и автор на детски книги Християн Паунов и регионална библиотека Емануил Попдимитров. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на Национален фонд «Култура». Откъде се зароди тази любов към цирковото изкуство? Как започна всичко? Ами, далечната 1994 година, когато цирк Олимпия гостуваше в Кюстендил на цирковата площадка, която всички знаем къде е, и едно емблематично място за нашия град, попаднах като едно малко дете, омагьосано от магията на цирка, заведено за първи път, и този весел, пъстър, шарен свят ми хареса. Хареса ми как хората комуникират с животните и заедно създават едно вълшебно изкуство. На желащите да се потопят в света на цирковото изкуство ще бъде представена изложба. Посетителите ще могат да научат повече и за двете книги на Християн Паунов «На какво ме научи Руфас» и «Манежът ни дава любов». Здравейте! Обичате ли цирка? Да! Радвам се да го чуя. Това е моята първа книга, която се казва «На какво ме научи Руфас?» Знаете ли кой е Руфас? Не. Руфас е моята първа котка. А в тази книга разказвам как сме се срещнали, как сме станали приятели и какви случки са ни се случили, докато обикаляме по света и радваме децата. Малчугани от детските градини в Кюстендил се докоснаха до реквизити и сценични костюми на цирковите артисти и разгледаха пъстрите циркови афиши. Цялото интервю с Християн Паунов и интересни циркови номера може да гледате в предаването «Книгите, които ни свързват» през месец февруари.